Мигрантският поток през България към Сърбия се увеличава сериозно. Това потвърждават и кметовете на малки населени места в близост до границата. А кметът на Годеч се наложило да преследва бежанци с автомобила си в опит да спре канал за трафик. Нашият репортер Ивелина Драгнева включваме от близкото село Туден сега. Добър ден, Ивелина! Добър ден, точно така. Ние се намираме в село Туден, близо до Годеч. Преследването се е извършило вчера през деня. Кметът на Годеч Радослав Асенов е тръгнал след трафиканти на 10 км е продължила гонката, която е стигнала до отбивката за София, чак след село Шума. В крайна сметка, заради високата скорост той се отказал. Но местните, които и в този момент са зад мен, казват, че тук трафикът на мигранти е ежедневие. За това какво ни разказа кметът за преследването, нека да чуем. Те ги докарват тук, това е ежедневие. При нас нищо чудно, нищо различно. Всеки ден докарват бежанци. Цялото Туден е едно от селата, които са най-апетитни като коридор, най-вероятно за тези бежанци. Докарват ги до тук, местните жители са притеснени, тъй като на практика, след като ги докарат в селото, те тръгват към границата пеша с раници, влизат по дворовете, искат да си точат вода, храна и така нататък. Това при нас вече стана ежедневие и нищо не се случва, никакви мерки не се предприемат. Основният проблем го имаме вече от няколко месеца. От май месец закриха районното управление на полицията. Дали умишлено или не, не знам. В същото време закриват и районно управление на турската граница, което на практика представлява коридора от турската граница до сръбската граница. Целият разказ както за преследването, което е станало вчера тук в района на Годеч, така и за живота на местните в село Туден. Очаквайте в централната ни емисия новини. Нашият репортер Ивелина Драгнева за мигрантския натиск.